Исаия 62. Заради Сион няма да млъкна и заради Ерусалим няма да престана, докъдето не се яви правдата му като сияние и спасението му като запалено светило. Народите ще видят правдата ти и всичките царе славата ти. И ти ще се наречеш с ново име, което устата Господни ще нарекат. Ще бъдеш ти и също славен венец в ръката Господна, дори царска корона на дланта на твоя Бог. Няма вече да се наричаш оставен, нито ще се нарича вече земята ти пуста. Но ще се наричаш благоволение мое в него и земята ти венчана, защото Господ благоволи в тебе и земята ти ще бъде венчана. Защото както момък се жени за мома, така и твоите люде ще се оженят за тебе. И както младоженецът се радва на невестата, така и твоят Бог ще се зарадва на тебе. На стените ти, Йерусалиме, поставих стражи, които никога няма да мълчат, ни денем, ни нощем. Вие, които припомнювате на Господа, не замълчавайте и не му давайте почивка, докъдето не утвърди Йерусалим и докъдето не го направи похвален по земята. Господ се закле в десницата си и в силната си мишца, казвайки: няма да дам вече житото ти за храна на неприятелите ти и чужденците няма да пият виното ти, за което ти си се трудил. Но които го прибират в житницата, те ще го ядат и ще хвалят Господа. И които го събират, те ще го пият в дворовете на моето светилище. Минете, минете през портите, пригответе пътя за людете. Изравнете, изравнете друм, съберете камъните му, издигнете знаме за племената. Ето Господ прогласи до краищата на земята, като каза: речете на Сионовата дъщеря: ето Спасителят ти иде. Ето наградата му е с него и въздаянието му пред него. И ще ги наричат свет народ, изкупените от Господа. И ти ще се наричаш издирен, град неоставен. Съхранение на душевната енергия. И ще бъдеш венец на слава в ръката Господня. Исаия 62, стих 3. Думата венец има двояко значение. От тази дума се подразбира правилно движение в кръг, правилно даване. Всички тела в пространството, които съхраняват своята енергия, се движат в кръгообразна орбита. Това, което е вярно за небесните тела, е вярно и за човек. Затова човек, който иска да съхрани своята енергия, трябва да се движи в кръгообразна орбита, или казано на ваш език. Това е работа, която се свършва по най-лесен начин. Да се знаят начините или методите за съхранение на душевната енергия е необходима наука за правилното човешко развитие. Всички съвременни страдания, индивидуални и общи, се дължат на изгубването на тази божествена енергия. Докато сте били млади, енергията, която сте имали в организма си, е била толкова голяма, че сте били склонни да мислите, че тя е неизчерпаема до веки веков. Но това е една илюзия в земния живот. Тази енергия може да се изгуби така, както изгубвате парите си. Тя изтича от вас така, както водата изтича от някое пукнато шише. Така и някои винари наливат в бутилки сладко вино и го заравят в земята да престои няколко години, гдето ферментира бавно. При това стоене във виното се образува известно количество въгледволокис и отварянето трябва да става много внимателно, защото всичката течност може да изтече наведнъж. Така и човешката енергия, която е складирана в човешката душа, в известни моменти може да се излее изведнъж, което става при голяма радост или голяма скръб. Затова човек трябва да знае как да се радва и как да скърби. И това е изкуство. В това отношение не трябва да се правят погрешки, защото човек може да пострада. Ще ви дам един пример, от който ясно се вижда как се отразява силната радост. В Цариград заложили на лотария един английски параход, който струва от 4-5 милиона лева. Паднал се на един хамалин, когато поканили да отиде и да види своето притежание. По пътя обаче, от радост той полудял. Хората от голяма радост и от голяма скръб полудяват. Що е полудяване? То е изгубване на душевната енергия или неразбиране на душевния език. Няма защо да се радваме много, но не трябва и да скърбим много, защото голямата радост подразбира голяма скръб. И обратно. Това е верен закон.
казвате, когато отиваме на небето, ще се радваме много, но когато слизаме долу в ада, ще скърбим. Това са два противоположни полюса. Вие, които не разбирате божествените закони и не сте запознати с тях, казвате, защо тези хора са долу в ада да се мъчат? Аз бих попитал, защо онези, които са горе, се радват? Каква разлика има между страдание и радост? Скръбта проистича от факта, че онова, което ни е дадено, сме го загубили. Например, ако изгубим здраве, пари, слух или друго, ще скърбим. Следователно, трябва да се научим да пазим онова, което Бог ни е дал. За да можем да пазим даденото, непременно трябва да удвояваме своята енергия, за което е даден закон в Евангелието. Удвояването е закон на сеенето. Ако земеделецът не сее, ще губи. В това отношение вашият мозък е нива, върху която трябва да сеете. Във вашата житница Бог е положил семето, а като дойде определеното време, Господ казва, посей нивата. Вие отговаряте, тази година няма да сея, защото имам достатъчно храна, ще си почина. Оставяте мозъците си необработени и те, както се казва научно, атрофират. Главното изкуство в опазването на душевната енергия е обработването на човешкия мозък. Има три начина, по които човешката енергия се изразходва. Първо, чрез физическия организъм, чрез ръце, крака, мускули, стомах, бели дробове. Второ, чрез човешката мисъл и разсъждение. Трето, чрез човешките страсти. Най-опасните елементи за изразходване на енергията са страстите. И онези от вас, които се оплакват, че паметта им отслабва, ще знаят, че от тях страстите са взели надмощие. Този факт се забелязва у млади момичета и момчета на около 15-16 години. В тази възраст те започват да любят и затова започват да забравят и не могат да си учат уроците. Така е и с възрастните. И те се влюбват в други неща. Но това не е любов. Това е привидна любов. Любов на чашката. Такова е положението на всеки пияница, който обича чашката. Погледне в нея и е доволен. Подобно е положението и с мислите. В окултен смисъл има мисъл чисто физическа, има мисъл на желанията, има и духовна мисъл. Мислите на желанията са тези, от които съвременното общество страда, т.е. епохата, в която хората живеят днес, е такава. Това движение вътре в нас, този стремеж трябва да стане венец в ръката Господня. А под израза ръка Господня ние разбираме волята Божия. В съвременното общество човек трябва да има силна воля и аз ще ви дам методи за усилване на вашата воля. Вие мислите, че имате воля. Да, имате, но тя е обикновена. За да имате воля, трябва да знаете да се движите в кръг. В Америка има столове, наречени rocking chair, които са най-глупавите столове. Който седне на тях, се завъртява. На такъв стол никога не сядайте, не се въртете. Когато искаме да паднат ябълки от дървото, ние го раздрусваме. Когато имате една еднообразна мисъл, например, че не обичате някого, вие изпращате мисли от вас до него и от него до вас. Все едно, че сте седнали на този rocking chair и няма да се минат 1-2 дни и вие ще се усетите неразположени духом. Ще ме питате, защо еди кой си човек ви е казал тази обидна дума? Казал я ви е, за да опита вашата воля. В писанието е казано, трябва да имаш шлем, за да отбиеш неприятеля. Неприятелите от невидимия свят може да ви хвърлят една лоша мисъл, чрез когото и да е, чрез жена ви, чрез мъжа ви, чрез децата ви или чрез някого другиго. Даже и тези, които най-много обичате, ще ви подхвърлят такава мисъл, каквато не сте очаквали. Трябва да отбивате всяка мисъл. Вие сте чували това старо изречение. Господ ще направи всичко. Как ще направи всичко? Да допуснем, че в една стая храните буби и в нея пуснете вашия млад юнак, едно-две годишно детенце. Какво ще направи то с бубите? Ще обходи и ще ги изпомачка всичките. По същия начин може да пуснете една ваша 2-годишна мисъл във вашата светая светих. И тя за 1 час отгоре ще изпомачка всичките ви буби. Под думата буба аз подразбирам известен род мисли, действия или желания на вашата воля.
В живота си ние трябва да следваме точно методите, които природата употребява. При нея никога не може да си представим слънцето като един тъмен кръг, защото то не би било слънце, а всякога трябва да си го представяме светло. Светлината е кръгообразно движение. Най-първо вложете в съзнанието си това, че всяка една мисъл, желание, действия, които проникват вътре във вас, са изпратени от невидимия свят. И да знаете, че това, което ви се случва, непременно трябва да се случи. Ако разбирате този закон на движение, вие ще знаете, че една мисъл, която е изхвърлена от някого и която е преминала от единия край на вашата орбита до противоположния край, сама ще падне. Ако вие сте на този край, ще можете да я схванете. Затова никога не хващайте току-що пристигналата мисъл в момента, когато кръстосва вашата орбита в единия край. Затова Христос казва: не противи се злому. То значи не му се противи, но застани на другия край и го улови. Сега, разбира се, ще ви трябва опит. В какво се състои този опит? Мнозина са ми задавали въпроса как да се развиват, как да напредват, как да видят това или онова. Аз бих желал не само да виждате, но и да усвоявате нещата. Може да видите едно житно зърно. То е едно нещо. Ако вземете и го посеете, то е друго нещо. Тъй, че една божествена мисъл, която ви се дава, не е достатъчно само да я почувствате, но трябва да я усвоите и приложите. Искате, например, да видите някой ангел. Можете да видите ангели колкото искате. Можете да отидете при тях. Но като се върнете, оставате си пак същите. Само разказвате това, което сте видели като на представление. И с това въпросът приключва. Трябва усвояване на тези принципи. Важно е, когато видите някой ангел, да влезете в съприкосновение с неговата интелигентност, с неговия дух. Така и в природата най-напред нещата започват с чувстване, а после с виждане. Има много животни, които ни чувстват, но не ни виждат. Един ден, когато израстат, когато дойдат на нашето положение, ще кажат: виждаме сега това, което по-рано ни е препятствало в живота. Ще ви дам един опит, който да изпълнявате в продължение на един месец. Мнозина от вас могат да го изпълнят. Не мислете, че когато правите опити, всичко е приятно и всичко има резултат. Някога може да имате най-лош резултат, но това да не ви обезсърчава. Най-лошите резултати понякога са най-добрите. Ще ви дам пример за обяснение на тази мисъл. Жената на един турчин се смяла много. Челюстта й се изметила и с това устата й се изкривила. Търсили лекари да наместят челюстта й, но никой не могъл да направи това. Затова един ден мъжът я качва на колата и я води при един добър лекар. По пътя обаче конете се подплашват, обръщат колата, жената му пада на земята и с това падане челюстта й се намества. Турчинът тръгва да направи един опит за лечение при някакъв знаменит лекар, но Господ намира за добро да падне тази жена от колата и по този начин да се намести челюстта й. Затова не считайте, че падането от колата е лошо. Напротив, то ще ви намести челюстта. Опитът се състои в следното. Първо, когато се породи у вас една мисъл на омраза, тя да се превърне в обич. Ще ви дам метод, по който да превръщате омразата в обич. Веднага се поставете на мястото на този, когото мразите. Допуснете, че и вие имате същата грешка по отношение към Господа и кажете: Господ, при всичките ми грешки ме обича. Затова и аз ще направя същото с този човек. Ще го обичам. Каквато грешка е допуснал или каквото поведение има даден човек спрямо вас, в същото такова положение сте и вие по отношение към Господа. Господ и досега не си е изменил поведението спрямо вас. Той ви обича. Започнете да движите мисълта си от вас до Господа, а после преминете от себе си към другите, към човека, когато мразите. Тази обич, която има Господ към вас, ще мине от вас към другия човек и той ще се постави в същото положение спрямо вас, в каквото сте и вие към Господа. Тоест, в съзнанието на този човек ще се създаде същото отношение. Второ, през целия този месец не обдумвайте никого или като ви одумват, мълчете. Правете се, че това не се отнася до вас. Може да се вкиснете малко, но считайте, че това не сте вие,
Ако жена положи ръцете си в киснато тесто, те вкиснати ли са? Даже и цялото ви тяло да се вкисне, считайте, че вашата душа не се е вкиснала. Не приемайте външното вкисване за вътрешно. Не мислете, че е лесно да се откажете от одумването. То е сериозна работа. Аз не искам за цял живот да не се одумвате, но само за един месец. Това е само за един месец, за да опитате каква е вашата воля. Като ви карам да превръщате омразата в обич, първата няма изведнъж да изчезне и ще продължава да се явява. Ако опитът ви излиза всеки път сполучлив, ще усетите един вътрешен мир и придобиване на една малка енергия. Ако пък опитът ви някой ден излезе несполучлив, ще имате малка загуба от енергията си. През тези 30 дни ще имате и загуба, и печалба. Но главно е крайният резултат да бъде добър. Може да падате от колата, но в края на краищата челюстта ви ще се намести. Тези два опита ви давам, защото те работят по естествения път, по който ангелите работят сега в света. Вие ще имате тяхното съдействие. Трето, произведете в себе си една добра мисъл и я задръжте през целия месец. Когато правите този опит, всякога мислете, че вие сте свободни. Не мислете, че външният свят или отношенията, които имате към хората, могат да ви противодействат. Преди да започнете опитите, ще кажете така. В този момент, когато започвам опитите, чрез силата Господня, която е у мен, аз мога да сторя всичко. Да не ви смущава думата всичко. Тя подразбира всичкото добро, но не и всичкото зло. Няма сила, която в този момент може да ви преодолее. Дръжте в ума си живата мисъл. Всякога, когато човек иска да извърши едно добро дело, Божието съзнание е будно. Щом решиш да извършиш едно добро дело, между тебе и Бог се явява връзка. Повежда се вече разговор. В момента, в който решиш да вършиш добро заради Бога, Той мисли за тебе. Тези три опита, които ви давам, ще бъдат като основа за обновяване на вашите мисли и сърца, преди да започнете да се борите. Гледам, че мнозина от вас живеете като тези, които са си купили лотарийни билети и гледат да им капне нещо. Втората година пак купуват билети, третата година пак, а печалба я им капне, я не. В Царството Божие по този начин не се влиза. Царството Божие чрез сила се взема. Знанието чрез сила се придобива. Всичко в света чрез сила се придобива. Чрез сила значи чрез тези разумни същества, които стоят по-горе от ангелите. Те са силите Господни и чрез тях всичко се придобива. Тези същества са архангелите. По-после, като направите тези опити, ще дойдете до това да изгонвате ревматизъм, главоболие, сърцебиене, охтика и други болести, които съществуват не само в организма, но и в ума горе и в сърцето. Казва се в Писанието, ще бъдеш венец на слава в ръката Господня. Под венец се разбират най-възвишените ангелски същества. Да имаш венец Господен, това е да си във връзка с възвишените духове на любовта, които са и извор на божествената любов. Всеки, който пи от този извор, жаждата му ще се утоли. Има две категории – венец и слава. Славата – това са архангелите, които са носители на божествената воля на физическото поле. Когато искаш да усилиш волята си, ще извикаш един архангел, а той е мощен, силен. Това е един закон, който работи чрез внушение. Какъвто идеал е имала пред ума си една майка, която зачева дете, такова ще бъде детето. Нашите мисли и желания стават точно такива, за каквито същества в дадения момент мислим. Ако мома люби някой глупав момък, такова ще бъде нейното дете. Тя гледа на момъка с други очи, представя си го по-идеален, а всъщност не е такъв. Нейната представа едно състояние, което не съответства на това, в което тя се проявява. Ние не трябва да гледаме каква е неговата душа, а какви са проявленията му. Не трябва да гледаме момковата външност, че е хубава, че ходи спретнато и така нататък. Един кон може да бъде спретнат, но в този спретнат кон няма никаква интелигентност. Аз разбирам движенията като разумност. Спретнатостта разбирам като случай, когато някой ти намести счупения крак или те облегчи, когато си неразположен.
Например, да вземем някого, когато мислим за спретнат. Влезе той в едно молитвено събрание и мисли лошо за едного, за другиго. Това са те спретнатите хора, които развалят настроението в едно молитвено събрание. Това са ваклите моми и момци, това са чернооките и чернокосите хора. Ако си спретнат, трябва да влезеш отвън с разположение, да го внесеш и в останалите. Не е такъв венецът и славата Господня. И действително, в такова събрание човек скоро устарява. Как да не устарееш? Ако взема на някого от вас да казвам постоянно, че е грозен, ще видите, че след един месец той ще почернее. Ако на някого постоянно казвате, че е хубав, той ще се поуправи. Когато ви видя някога почернели, казвам, някой върху вас е работил. Вътре в дома на Бога черви не искам. Ако има черви, да стоят вън. Когато хвана, ще го прехвърля през товара отвън. А който си прави добре опитите, ако е паднал през довара, ще го взема и ще го върна обратно. Това е един отличен опит. Когато реших да говоря на жените, времето беше дъждовно. Казах си, този дъжд показва, че на жените не им върви. Но гледам днес, времето се поуправи. Това показва, че и на жените се отпуща кредит. Слънцето, което грее, показва, че и то е в съгласие. Това не е само утеха. Това са факти. Когато пристъпите към първи опит, не се спъвайте от нищо. Не губете вашите чувства, вашите мисли и религиозни вярвания, които имате. Всеки мъж или жена трябва да прилага своята опитност. Дошли сме на земята да печелим, за да се върнем при Бога богати. Да се губи е лесно, но да се печели е изкуство, понеже на мнозина от вас умът не работи. Това губене окултистите го наричат демагнетизиране. Ако тези зададени опити не можете да направите сами, поискайте помощта на други го, работете колективно. В цялата тази работа трябва да имате търпение. Започвайте опитите обикновено сутрин или когато имате разположение. Ще попитате дали ще ви се приеме молитвата. Ние сме длъжни да се молим, но не трябва да се интересуваме дали Господ ще ни приеме молитвата или не. За да успявате в този живот, трябва ви силна воля, силен ум и силно сърце. Тези неща се добиват само когато човек води един чист и свят живот. Вън от това никаква друга сполука не може да се очаква. Когато се разгледа цялата история от единия край до другия, най-сполучили са тези мъже и тези жени, които са живели най-чист и свят живот. Не мислете, че е лесно да бъдеш чист и свят човек. Щом като си изцапан, някога си се напил и си паднал. Изобщо в света чистотата и светостта надделяват. Грешим, като мислим, че в грях ни е заченала майка ни. Всички, които не изпълняват Божията воля, те са в грях заченати. А които изпълняват волята Божия, не са в грях заченати. Някой казва, ние сме грешни. Да. Не отричам, че правим грешки, но че сме заченати в грях, това отричам. Всички, които изпълняват волята Божия, са в любов заченати. Христос иска човек да бъде правдив в душата си. Това, което той е горе, такъв да бъде и долу. Разтревожен си, не скрил и това. Когато си разтревожен, това значи, че вашите деца, които са вътре във вас, са много неразумни. Но и това ще се нареди. Като се упражнявате така, всичките мъчноти ще изчезнат и ще дойде благословението в света. По този начин най-после ще заставим хората да не крадат и да не лъжат. Сега вече ще упражнявате волята си, за да станете чисти и свети. Като станете такива, ще имате силата да късате плодове от дървото на живота, за да видите, че всичко е възможно. Само по този начин животът ще стане интересен. От сега нататък все в училище ще бъдете. До сега не сте били в такова училище. До сега сте мили паници, лук сте рязали и така нататък. А от сега ще започнете от буквата А, която е глас на волята. Само така ще упражните волята си.